са проблемите в здравната система, за какво няма да стигне бюджетът на здравната каса до година, как пациентите могат да защитят правата си и защо младите лекари напускат България и как ще се справи здравната система с липсата на специалисти. За всичко това ще говорим сега с доктор Стойчо Кацаров от Центъра за защита на правата на пациентите. Здравейте и добре дошъл. Здравейте. Днес парламентарната комисия по бюджет и финанси ще гледа бюджета на здравната каса. Знаем, той е малко над 4% от брутния вътрешен продукт. Малко по-висок е, почти пренебрежително от този за 2012 година. За какво най-вече няма да стигнат средствата? Всъщност от 10 години парите за здравеопазване са около 4% от брутния вътрешен продукт. Факт обаче, че при 10 години бюджетът е бил около 1 милиард. Днес е... Да, ма пак е било 4% от брутния продукт. Тоест покупателната му възможност на бюджета и тогава и сега е най-съща. Това увеличение, за което се говори, е виртуално, то не е реално. Реално с тези пари може да се купи същите услуги, които се купували и преди 10 години. Тоест ние реално увеличение на парите за здравеопазване няма. Нямаме. По-важно обаче, според мен, когато се говори за бюджета, не се говори не само за общата сума на пари, която има в него, а за това по какви механизми е предвидено да се разпределят тия пари. И тук, според мен, е заровен големия проблем на бюджета на здравната каса, тъй като през следващата година парите ще се разпределят дори по-зле, отколкото се разпределяха сега. Какво имам предвид? Това е и основната критика на ефективно разпределение. Това е най-големия проблем на здравния бюджет, защото се залага с закона за бюджета на здравната каса, се залага парите да се разпределят от администрацията, от служителите на здравната каса, от управителя и директорите на районните здравноосигурителни каси, а не се търси смисъл, а не се отчита необходимостта, потреблението не се отчита при разпределението на тия пари. Тоест, те не зависят от това колко са болните и къде болните искат да се лекуват, а зависят от това чиновника на кого колко пари иска да разпредели. Така се разрушава цялата система от стимули и мотивация за самите лечебни заведения и лекарите. Защото ако парите върват след болния, който е правилният механизъм, всяко лечебно заведение естествено ще се стреми да привлече колкото може повече болни при себе си и по този начин да получи и повече пари. Ще когато обаче да парите се... С качество на услугата. С качество на услугата, с по-добра грижа, ако щете, с по-учтиво отношение. Когато обаче парите се разпределят от директора на РЗОК и управителя на РЗОК, тогава стимулите се изкривяват. Вече лечебното заведение, отделните лекари се стремят да се харесат не на болния, който трябва да привлекат, а се стремят да се харесат на директора на здравната каса, на здравния министър, на управителя на касата и по този начин се изкривяват абсолютно всички стимули. Оттам веднага получаваме лошото отношение към болните, оттам получаваме и недоволството на лекарите, които искат да напуснат страната. Няма ли се стигна тогава пък до масово затваряне на лечебни заведения, ако парите следват пациентите, защото факт е, че пациентите имат предпочитания, имат и наблюдения от повечето здравни заведения, ако посещават само няколко от тях. А другите какво ще правят? Не мисля, че ще се стигне. Средногодишно в последните 10 години пациентите, които минават през болниците, са между 1 милион и 600 хиляди, 1 милион и 700 хиляди. Това е една постоянна цифра. Тя не се е променила. От гледна точка на здравната каса би следвало да е все едно дали ще ги разпредели на 100 или на 300 болници, тъй като тя плаща определен брой излекувани болни. Те са едно и също число през цялото това време. Така е, но въпросът за социалната дейност. Не всеки може да пътува до друго предпочитано от него лечебно заведение. Все пак. Да, но вижте какво се получава сега. Сега по чисто административен път беше упражнен натиск върху общинските болници. Една немалка част от тях вече затвориха. Предстои да затворят поне още 10 в рамките на следващите няколко месеца. И всъщност големи райони в страната останаха на практика, хората в тези райони останаха на практика без достъп до болнична медицинска помощ и има изключително тежка регионална диспропорция по отношение на предлагането на медицинските услуги. Пример от последните дни е за здравното заведение в Девин. Да, той стана публично известен, но не е само Девин. Поне 10 болници затвориха през последната година, подобни на тази в Девин. И поне още 10 предстои да затворят в следващите няколко месеца. И това е резултат на административното определяне на бюджетите, а не на търсенето на болните. Защо затварят болниците? Нямат средства да продължат дейността си? Значи, през миналата година, всъщност още от 2009 година, настоящето правителство
извади като основна своя теза, че малките общински болници трябва да бъдат затворени. И всички болни трябва да се лекуват в държавните болници, в областните градове и в университетските болници. Първоначално беше направен опит те да бъдат затворени насилствено, чрез заповед на министъра на здравеопазването. Това не проработи заради протестите на хората от тези общини, след което се предприе другия механизъм, финансово да бъдат задушени. Това стана чрез два механизма. Едното беше, един от тях е приемането на медицинските стандарти, които задължи болниците да назначават место по един специалист от дадена област, по двама, че даже и по трима и по четирима. Това е задължение по силата на медицинския стандарт. Тоест това увеличаване на разходите за работната заплата два или три пъти, принудително административно увеличаване. В същото време Здравната каса намали бюджетите на тези болници, тоест намали им приходите. И те, всичките, на практика административно изпазнаха ситуация на дефицит. И започнаха да задлъжняват. И някои от тях да фалират и да затварят врати. Той процес продължава и в момента. Впрочем, в настоящия бюджет не са предвидени средства за погасяването на заемите на болниците, които са около 328 милиона лева в момента. Ами, не са предвидени. Няма как да бъдат предвидени. Тук се сблъскваме и с още един проблем. Държавата, макар и частично, понякога покрива дълговете на държавните болници. Но тя не покрива тези на общинските и на частните болници, ако има такива. Тоест, ние имаме едно отношение на неравнопоставеност, свързано с формата на собственост, което според мен е в нарушение на Конституцията. Държавата не може да има различно отношение и да третира по различен начин болниците, в зависимост от това, коя чия собственост. И това го виждаме не само в погасяването на дълговете. Например, държавата заплаща за реанимационни легла на държавните болници, заплаща на държавните болници и за разкриването на спешни приемни отделения. Същата дейност се извърши от общинските болници, но държавата там не заплаща субсидия. Тоест, ние имаме привилегировано отношение към едни от болниците, държавните, заради формата им на собственост, спрямо останалите. Имаме нарушени правила на конкуренция. Нечестна конкуренция, създадена от самата държава, системата на здравеопазване. Това според мен е в основата и на лошото качество на медицинската помощ. Липсва воля ли, липсва компетентност да бъде решен този проблем? Защото това не от вчера, не от миналата година, това е натрупано с години. Така е. Това е всъщност продължение на политика, която водеше предишното правителство. Това не е някаква новина, която се е случила. Дали е воля, дали е компетентност, това са такива едни по-скоро воля. То е философско понятие волята. Имат ли или няма воля един човек или друг, не знам. Но се смениха четирима министри и излиза, че всеки един от тях е бил без воля. Има един друг момент, който трябва да се отбележи и да се знае, който, между другото, много хора знаят, но не говорят и не го обсъждат. Това е, че има група хора, аз мога да ги посоча даже поименно, те не са чак толкова малко, за да ги избера поименно, но има група хора, които дърпат конците в здравната система от години наред. И всъщност министрите са просто изпълнители на тяхна воля. Това са хора, които се облагодетелстват от сегашната ситуация в здравеопазването. Това са хора, които тикат здравеопазването в тази посока, защото то им позволява да усвояват много по-големи финансови ресурси по този начин, без да се борят с конкуренция, получавайки ги по административен път, чрез административни актове на самото правителство, Министерство на здравеопазването или Националната здравноосигурителна каса. Затова и има, това обяснява и тая приемственост в тази лоша здравна политика през няколко правителства, защото тези хора са едни и същи, министрите се сменят. Ако погледна назад, може би има само един последните 7-8 години, може би има само един министър, който се опитваше да се противопостави на това. Имаше някакъв кураж и се опитваше да се бори. Това беше Гайдарски. Скоропостижно беше сменен, тъй като и на него не му стигнаха силите и ресурса да се бори с статуквото в системата на здравеопазването. Това обяснява и тези течове на финансиране и тези огромни дупки и неефективно разпределение на средствата. В такъв случай, ако бъде изпълнено това искане да бъдат отделени повече средства за здравеопазване, повече от 4% от брутния вътрешен продукт, то няма смисъл в такъв случай, ако се запази статуквото. Точно така. Това, което трябва да се промени, е начина на
разпределение на средствата. Парите да върват след болния, да се установят честни, еднакви правила за конкуренция между всички лечебни заведения, независимо от формата на собственост. И тогава тези, които наистина лекуват добре и хората, пациентите са доволни от услугата, която се предлага, те ще просперират, те ще могат да се развиват. Тези, които не лекуват добре и пациентите не желаят да се лекуват там, ще фалират, но никой не може да се сърди на никого, защото това е станало просто защото никой не иска да се лекува там. И това е един естествен процес. Ще изникват нови болници, други ще закриват, ще фалират, но ще имаме един общ процес на развитие, на подобряване на здравната система. Това включва и приватизация на лечебните заведения, което вече 10 години е забранена. Честно казано, не знам защо, тъй като няма никаква връзка с здравното осигуряване. Какво мисли Министерството на здравеопазването по въпроса за разпределението на средствата? Според мен Министерството на здравеопазването няма никакво намерение да променя каквото и да било. Аз разчитам техните действия по-скоро като действия на хора, които гледат колкото може по-малко да мърдат в тази ситуация, колкото може по-малко неща да коригират с идеята с най-малко поражения да стигнат до близките парламентарни избори. За съжаление, в България, като говорим за приватизация, имаме така една печална история за някои от предприятията. Какви са рисковете или евентуално какви ще бъдат ползите, ако започне приватизация на здравните заведения? Ами, рисковете, честно казвам, аз не виждам някакви съществени рискове, някакви големи рискове в приватизацията на лечебните заведения. Виждам ползи от това нещо. Виждам частен интерес зад развитието на съответното лечебно заведение. Говоря не само за болниците, говоря и за лечебните заведения в извънболничната помощ. София има само едно приватизирано ДКЦ. 40 продължават да са общински. Ако сте ходили на лекар в общинско ДКЦ, ще видите в каква ситуация и какви са условията, какво представлява сградния фонд, апаратурата и така нататък. Разликата е огромна, защото липсва интереса на собственика. А какви са резултатите от това приватизирано ДКЦ, единственото в София? Аз не искам да... То няма никакво значение от гледна точка на здравната система, едно ДКЦ. Аз съм виждал ДКЦ-та, които са приватизирани, които рязко се промениха условията след приватизацията. Хората вече са собственици, те инвестираха в своята собственост, закупиха климатици, оправиха сградите, смениха дограмите и изобщо превърнаха ги в едни наистина уютни и приятни места, макар и свързани с лечението на болните. Сравнението с тези, които не са приватизирани, е просто очевадно. Тоест, интересът на собственика е важен. Това от гледна точка на пациента е все едно дали собственика е държавата или е частен, тъй като здравното осигуряване за него няма никакво значение кой е собственик. То плаща за лечението на болни, независимо дали собствеността е частна, държавна или общинска. Тоест, системата на здравно осигуряване позволява да се приватизират всички болници. Няма опасност от приватизирането на болниците да нарасне цената на медицинската услуга, да стане непосилна за много групи от населението? Ами не, по никакъв начин. Аз трябва да ви кажа, че цената на медицинските услуги, ако говорим за доплащането, което е една от болните теми, които често се дискутират, трябва ви кажа, че доплащането в държавни болници не е по-малко от това в частни болници в момента. Тоест, най-малкото може да се направи извод, че то по никакъв начин не е свързано с собствеността на болницата. Причините за него са други, а не в това кой каква собственост е. Аз знам частни болници, включително и в София, където не се доплаща нито една стотинка и това е от години наред. Тоест, формата на собственост не е свързана с плащането, но азбучна истина е, че там, където има частна собственост, тя се управлява по-добре, по-ефективно. Защото има личен интерес на хората, които са вложили парите си. Там, където се управлява държавна или общинска собственост, този личен интерес отсъства. Ти управляваш чуждо имущество и чужди пари и не те е грижа колко добре се управляват. И се намерят ли достатъчно инвеститори обаче? Колкото се намерят толкова. Между другото, самите лекари, които работят и медицински персонал, могат да бъдат инвеститори. В ДКЦ-то в Дупница, аз съм родом от този град, то беше приватизирано преди няколко години. Всъщност самите лекари изкупиха кабинетите си. И настъпи наистина една изключително положителна промяна. Една сграда, която беше силно занемарена с потрошени прозорци и врати, а се превърна в наистина една съвременна, модерна сграда с модерни кабинети. Колегите си закупиха
нова апаратура, защото знаеха, че това е техния кабинет, те ще бъдат там и това ще си изкарват прехраната и каквото изкарат си е за тях. За едни прословути 150 милиона лева се говори в последните дни. Премиера и вчера направи изказване, че няма да се отпускат повече пари в бюджета за здравеопазване, докато не бъдат усвоени тези прословути между 120 и 150 милиона по оперативни програми. Какви са тези програми, защо не се освояват и какви са проблемите там? Аз мисля, че премиера си говори така, той е малко веене премита. Нали? Хвърляме едни цифри и после някой трябва да обяснява какво означават. Това са ни пари, които са предвидени за линейни ускорители. Те ще бъдат поставени в десетина болници, включително и общински, тъй като диспансерите са общински болници. Това няма нищо общо с цялостната система на здравеопазването. Това са конкретни пари, предвидени точно за конкретна апаратура и в вече предварително определени, отдавна, между другото, от преди няколко години, определени лечебни заведения. Казах, става дума за 10-15 лечебни заведения. Тези пари и тази апаратура, която трябва да се закупи, няма връзка с общото състояние на здравната система. И аз тук отново ще повторя това, с което казах преди малко. Не са важни размера на парите. Важно е как те се разпределят. Защото вие решавате да купите определена апаратура и да я дадете на определена болница по неизвестни критерии, тъй като те не са известни, не са публично обявени, но всъщност вие купувате апаратура на болница, която например се управлява лошо, която се управлява неефективно и е натрупала големи дългове, но вие сте решили да ѝ дадете на нея. Тоест, тази инвестиция не е в резултат на много добрата работа на лечебното заведение и че то предлага хубава услуга и много пациенти искат да се лекуват там и заради това е получило допълнителни суми, които инвестира, за да се подобри още повече. А тя, защото някой е решил да даде... Налее там. Да, и всъщност, може би, част от тия пари ще бъдат, както се казва, така потрошени, хвърлени на вятъра, ако то продължи да се управлява неефективно въпросното лечебно заведение. Къде по веригата може да настъпи най-голяма оптимизация и съкращаване на разходите? Те разходите като цяло не са големи. Разходите на нашата здравна система е една от най-евтините здравни системи. Една операция от апендицит заплаща 500 лева. Това е 250 евро операция, коремна операция с анестезиолог, хирург, реанимация и така. Понеже обичаме да се сравняваме се с Франция, с Австрия, с Холандия, да, Белгия, нали? За 250 евро там може да ти премерят кръвното в някой кабинет, общо практикуващия лекар. Или най-много ти направят една рентгенова снимка. За 250 евро никой няма да ти направи операция. Тоест, нашата система е една от най-евтините. Ако искаме да повишим обаче ефективността на начина, по който се използват тия пари, за мен единствения път е тоя. Честна конкуренция между всички лечебни заведения. Това е първата и най-важна стъпка, която трябва да се направи. Другата важна стъпка е да се държи сметка за това кой колко пари харчи. Въвеждането на лична осигурителна сметка, защото вижте какво се получава. Ние имаме една система, в която ако погледнем лекара, пациента и здравната каса. Здравната каса представлява пациента и плаща от негово име на лекара. В този триъгълник на практика никой не е заинтересован да се пестят пари. Лекарът е заинтересован колкото може повече пари от здравната каса да пристигнат по неговата сметка. Или казвам лекара фигуративно, имам предвид болницата, лечебното заведение изобщо. Пациента също не е заинтересован, защото макар, че той плаща тази сметка реално, това плащане е силно опосредствено и то е трудно да си представи, че излиза точно от неговия джоб. Той харчи едни общи пари, които ние предварително сме събрали и той няма интереса да пести от тия пари. Той иска за неговото здраве, ако може да се направи и скенер, и ядрено-магнитен резонанс и всичко възможно, каквото се предлага в момента от здравната система. Тоест, ние имаме няколко субекта, които никой от тях не е заинтересован да пести тия пари. Затова те винаги ще бъдат в преразход. Поне един от тях, а това няма кой да е друг, освен осигурения човек, независимо дали е пациент в момента или не, поне един от тях трябва да е заинтересован да се харчат по-пестеливо. Той ще стане заинтересован, ако
ако види при себе си, че това харче не може да е безразборно и когато свърши определена сума пари, след това ще трябва да доплаща всичко нещо, всяко следващо нещо от джоба си. Това е смисъла на личната осигурителна сметка. Това обаче би било посрещнато доста остро от обществото, защото може да се стигне до случаи да някои хора да нямат възможност да се подложат на лечение. Сега винаги можем да намерим частен случай, за да опровергаем цялото, но като цяло това е система, която значително ще подобри нивото на разходите. Къде работи тя в Европа? Къде работи тази система в Европа? На много места работи. В Германия, в Холандия. На много места работи. Въпросът е нещата да се разгледат комплексно. Значи, ако хванеме само едно от тия неща, за които говорим и го въведем, сигурно резултатите ще са лоши. Те трябва да се погледат като комплекс от мерки. Въвеждане на лично осигурителна сметка, конкуренция честна на лечебните заведения, приватизация на лечебните заведения. Всичко това като общ механизъм въведено, ще даде тия положителни резултати. Ще получим високо качество на медицинската помощ, ще получим по-лесен достъп до медицинска помощ и силно намаляване на корупционните практики. В момента това е един от големите проблеми на нашата здравна система също. Избрихме много от проблемите с едно изречение. За финал, оптимист ли сте, че поне малка част от тях ще бъдат въведени? През 2013 година? Не. Нито едно от тия неща няма да бъде въведено. През 2013 година здравната система ще продължи да функционира по начина, по който е била през 2011 година и мисля, че даже нещата започват, ще продължат да се влошават. Ви кажа защо? Защото дори и да се предприемат реформи, за които говорих преди малко, те няма да дадат веднага резултат по простата причина, че през годините на лошо управление на системата се създават погрешни стимули, създава се манталитетна работа, който много трудно се променя. Нищо, че ще промените утре законите. Манталитета, който сте създали през тия години на неправилно организиране на здравната система, няма да бъде променен лесно. Не е лесно да спрете хората, лекарите да напускат страната, дори и да промените утре всички закони, а те очевидно няма да бъдат променени, поне ако съдиме от законопроекта за бюджета на здравната каса. За съжаление, неприятна прогноза. Благодаря ви все пак за вашето гостуване. Доктор Стойчо Кацаров за някои от проблемите на здравната система.